Джав изгрели луната, Джав да гони тъмнината. Вие сте! Джими в твоята муцунга, и по скрита струнга, спри самите си починеш. Я хвърляте малко хлебче, дайте малко хлебче. Оп! Късче хляб да изядеш, че от глад ще ми загинеш. После джавка и колко щеш. Вие сте! Джими, успяха ли децата да те наджавкат? Джав, да? Или джав, не? Джав, да. Аз искам на кучешки само да ви отговаряш. Когато кажеш джав, това значи да. Когато кажеш джав, това значи не. Наджавкаха ли те децата? Добре. Много аплодисменти за Джими, отиваш в магийника. Затвори очи и брой до 3. Отвори очи. Аплодисменти за Ради. Ради, заповядай едно списание, чудесен си. Добре. Преди да завъртим приказно песенната въртележка, искам сега да поканя на сцената един малък голям талант от целодневна детска градина Юрий Гагарин. Тя се казва Александра Хаджиева и е от първа група. Айде сладката, много си сладка. Тя ще изпее Високи сини клама. По-хубаво от мене, разбира се. Тук ли е мама, татко? Ще я доведеш ли в София, ако ми хареса? Добре. Високи сини плани, леки златни лампини, небето като топлина. Това е моята родина. Обичам тази земя голяма, нека този обича мама. Топлина ми е всяка птичка и всяка мъничка клевичка. Малки и пораснали сладори, представям ви първата номинирана за 15-тия национален конкурс Мини-мис лято в Националния дворец на децата в София, която ще представи община Крумовград. Ето това листче дай на мама. Много е важно да знаят родителите, че трябва непременно да пишат на имейла или да ми се обадят, за да запишем детето за участие. Веднага каня на сцената още една мини талантливка Красимира Карамфилова от втора група с стихотворението за деня, който празнуваме за 1 юни. Нека ни се луне, ласкав 1 юни, да зачестити в този ден игрите, да има мама радостна и голяма, да има татко синьо на крилатко, да има песен в този ден чудесен. Нека ни се луне, ласкав 1 юни, да зачестити в този ден игрите. Краси, освен списание Барбарино, ти също получаваш това листче, което е много важна номинация за участие в националния конкурс за малките големи таланти на България. Аплодираме, Краси! Пази листчето себе. Ибрахим Топало, трета група, с стихотворението Празник. Ето е един мини мъжага. Паркът е свеж и зелен, пълен с деца като мен, пълен с лути, пълен с червени балони, с лути и цъвнали клони, лути се стризват тровете, люти и мен понесете, да литна високо в простора, над къщи, дървета и хора, да пипна с хачичка небето, за празника, ден на детето, на всички деца по земята, сърдечни привети да прати. Да го поканим ли и него?
Момчетата винаги са кът на националния конкурс, защото са не, всъщност, не че са по-срамежливи, а от малки са си смотани. Мъжете ме гледат на кръв. Заповядайте. След Ибрахим Топал, от името на Целодневна детска градина Юрий Гагарин, поздрав за всички, които са дошли на днешния празник, от Айлин Халил, трета група, с стихотворението "Децата на планетата". Заповядай, Айлинче. Ма ти май се срамуваш малко, а? Не. Айде, смело. Децата на планетата. Чух, че под нашето слънце расте бяло и жълто и черно дете. И имало много на нашата планета цветни момичета, цветни момчета. Кой ли децата такова цвети? Слънце това не направи ли ти? А с какво отсветило си всички, като си нямаш четка с боички? Малко се запъваш, още не го знаеш. Хубаво, ама има 2 седмици до 15 юни, така че ти давам и на теб шанс да опиташ телевизионния конкурс за малките големи таланти на България. Раличка Кайрякова от 4-та група. О, тя е и мини певица, и мини артистка. Иска да ни каже стихотворението "Детство мое" и песента "Щом имаш сърце", така ли? Добре. Детство мое, ти си бяла птица, всеки ден с тебе аз летя, в очите с весела искрица, тичам аз из родните поля и откъсвам леко свят едничам. Детство мое, този цвят си ти, с тебе аз косите си закичам и тебе вплитам в своите мечти. Детство мое, ти си златна люлка, пълна с чудеса и с звезди, с тебе аз летя като светулка, детство мое, с мен до край бъди. Така, много е важно, ако доведете вашите гарджета на национален конкурс в София, да не си забравят усмивките под възглавниците тук в Крумовград. Защото там не раздаваме усмивки, само награди. Така че искам и сега ти усмивчицата, тя ти е в джоба, бе, аз си я вземи, ти си я сложила в джоба. А, така! Живе на прашния бабин таван, парцалена кукла с манистен гердан, с весели плитки от пъстри конци, с рисувани мигли с очи от синци, с весели плитки от пъстри конци, с рисувани мигли с очи от синци. А милата баба с ръчни ръце от плати ушила дори сърчице. А милата баба с ръчни ръце от плати ушила дори сърчице. Тук моя... Айде, стига, част от тебе не мога да се изява. Заповядай. Да й дам ли номинацийка? Заслужава. Заповядай. Пази това лище и го дай на мама, татко, баба, дядо. Я тая манинка сладка душинка. Я тая манинка сладка душинка. Как се казваш? Ма това е Габи. На 3 ли си? Да. Ама как познах? Айде да те чуем сега, Габенце. Сюм! Брати и сестрички, спрели на пътечка, видео харпи дели, видео харпи вита. Те така те си са, отговарят двете брати и сестри. По-близко микрофон. Търсили кукиче, да увием питка, че е първо цвете и го няма лете. Върнем ли се вкъщи, слабеч най-голяма, се закичим мама. Аплодисменти! Браво! Ето. Аплодисменти. Айде сега малко да си поиграем на приказка. Искате ли? Добре. Дръж се здраво, че ще въртим високо. Бързо и високо. Стоп!
тя много дълбока тая приказка, бе. Колко има да я дърпаме, докато я разкажем? Сеща ли се някой, коя приказка искам да разкажем? Коя? Не е за Снежанка. Коя? Дядо вади ряпа, точно така. Ама ще ни трябват ряпа. Някой ще изтича ли до пазара да купи ряпа? Къде ви е пазара? Или няма ряпа по това време? Абе, я да си направим ряпа от 6 парченца детенца. Първото парченце ще бъде това дете, на което името започва с буквата Р. Имаме ли детенце с буквата Р? Кой? Дете, което не е играл. Как се казваш? Ралица. Ти си Ралица. Рали отива в магийника. Бързо, сладка. Приготви магическите ръце за магически жестове и повтаряй след мен магическите думи. Ила, бала, чунга, чанга. Затвори очи и брой до 3. Отвори очи. Ухилената репичка с миг посрещни. Това е първото парченце детенце. Ето тук ще го засадим. Обърни се насам. Не, правичка. Ето, правичка и насам. Където съм те засадила, няма да мърдаш, нали разбираш? Кажи засад и не мърдаш повече. Силно. Засад. Добре, това е първото парченце детенце. Трябва да напишем цялата дума. Ряпата. След като първата буква е Р, втората буква е Я. Едно дете с буквата Я. Именцето започва с буквата Я. Бързо, качвай се. Бързо, чели. Я направете местенци тук да могат дечицата да минават. Хващай през кръста здраво. Ама дръж я здраво. И кажи засад. Я да прочетем какво написахме. Р, Я. Сега коя буква? Едно дете с буквата П. Петя, бързо на сцената. Айде бе, Петя, какво толкова? Качвай се бързо. Бързо, Петя! Айде, че ряпата ще се развали, докато я издърпаме. Не ще. Има ли друго детенце? С П, Петя! Айде, проваляш ни приказката, качвай се бързо. Абе, качвай се да дърпаш, какво толкова? Бързо! Дъвката обаче, без дъвка на сцена. Бързо! Айде, бързо качвай се. На сцената не дъвчем, уважаваме сцената. Хващай се през кръста. Четем какво написахме. Р, Я, П. Дете с буквата А. Тиче. Как се казваш? Анджи, бързо. Така? Ама забравих да кажеш засад. Засад. Никакво мърдане. Четем. Р, Я, П, А, Т. Ряпата трябва да напишем. Т. Качвай се. Как се казваш? Теди, бързо. Теодора. Не, другото. Засад. Още едно А ми трябва бързо. Тичкай. Накрая на опашка. Така, дръжте здраво през кръщето. Четете с мен какво написахме. Р, Я, П, А, Т, А. Ряпата. В нашата приказка ряпата не е кръгла, е продълговата като краставица. Имало едно време един... Кой ще го играе дядото? Айде бързо! Бързо, Сладо! Затвори очи и брой до 3! Айде, готови сте! Как се казваш? Дедо Митко! Засадил си дедо Митко ряпа. Расла ряпата, порасла, станала толкова голяма. Дойде дедо Митко ряпата да вади.
Ряпо, дай едно листо. Ряпата даде едно листо. Дръж, детка. Ряпо, дай още едно листо. Дръж, дядка. Дръжте се здраво сега. Дядката дърпа и опъва. Силно се напъва. Пуска Ряпа не се поплаща. Кого ще извикаме, дядо? Я си хареса едно бабенце тук. Я едно бабенце си хареса и кое да е? Айде, бабо Тани! Баба Танче! Затвори очи! И брой до 3! Една! Отвори очи! И баба Таня посрещни! Айде, дядко, обърни! Дядка, не се заплесвай по бабето, ами си гледай и Ряпата. Ряпо, дай едно листо! Дай още едно листо! Баба, айде с мен. Баба за дядо. Дядо за Ряпа. Търпат и опъват се, опъват. Търпай, дядка. Търпай, баба. Търпай. Без кого няма да стане? Внучка. Кой ще игра? Айде, качвай се. Качвай се. Бързо, бързо, бързо. С теб трябва да правим магийка, защото ти си внуче. Ела. Внучето си е внуче. Как се казваш? Кейси. Кейси, много си сладка. Дръж се за баба ти. Я сега с мен говорете как се наредиха. Внуче за баба. Баба за дядо. Дядо за Ряпа. Търпат и опъват, силно се напъват. Търпай! Хубаво панирате. Ама не ще Абе, ще изкъсаш ли ското? Дръж я хубаво. Стоп! Без кого няма да стане? Качвай се бързо! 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 Чеденца, дръпнете се от тук, да може артистите да минават на сцената. Дръпнете се от тук. Бързо, бързо, бързо! Магийника! Магийника! Затвори очи и брой до 3! Бавно отвори очи! О, какъв страшен пес! Всички видяхте ли го? Видяхте ли го всички? Ето го! Дръж се тук! Айде с мен! Куче, ама бързо говорим! Куче за внуче! Внуче за баба! Баба за дядо! Дядо за Ряпа! Търпат и опъват, силно се напъват! Дръж се! Дръж се! Дръж се! Стоп! Няма да стане без най-хубавото маце на Крумовград. Кое е най-хубавото маце? Не знам. Ето, избрахме едно. Ти си после замишле. Айде, тичай в магийника. О, чакай. Подсещаме тук Лино. Лино ме подсеща. Ядате, кой иска да играе котето? Не бе, ти си момче. Ела. Стой тук. Ела, ти си мишката. Стой тогава за мишката. Или искаш котето, какво искаш? Мишката. Добре, стой там. Ти не си в конкурса, ела. Айде, кой още иска коте да се качва? Качвай се. Ама вие всички искате ми, кой ще ни гледа? Кой ще ни гледа? Айде, качи се, бързо. Кой още? Качи се. Айде, качи се и ти. Там. Една след друга се наредете. Айде, ти си първа, че си кака. Слушайте сега. Понеже котето, нали, е голямо глезанче, гледайте ме. Тук застанете една зад друга и ще направите едно котешко ревю. Котешко ревю. Ама така, глезено като котенци. Която го направи най-добре, нея ще изберем за ролята на най-хубавото маце на Крумовград. Готови ли сте? Казваш си името, една след друга. Фръцкаш се и минаваш зад Ряпата, нали разбра? Как се казваш? Теди. Теди, да те видим. Срам ли те? Чакай. Никого не карам на сила. Аз не съм мъчителка на талант и откривателка. Благодаря ти за участието. Скачай в публиката. Бързичко. Коя от вас иска да е първа? Ти ли искаш? Как се казваш? Маги, разбра ли как трябва да се фръцкаш?
като маце, с дълга опашка. Покажи ногтите, покажи къде са ногтите. Айде, почвай. Браво, ела тук до мене, ела. Сиден. Давай. Ела. Ванеса. Давай, Ванеса, смело. Внимавайте, че вие с аплодисменти ще определите коя ще изиграе ролята. Мелек. Давай, смело. Ели. Давай, Ели. Добре, елате пред мен сега. Елате тук отпред. Е, тук пред мен елате. Пред, така. Елате всички. Елате, минете на... Не, вие да не мърдате на никъде. Дай ръчичка, ела. Така, застани тука. Скрийте очичките с ръчичките. Сега ще посочвам всяка една от тях. А вие аплодирате най-силно тази мини фръцличка, която заслужава ролята на най-хубавото маце на Крумовград. Не гледай, хитрушо. Хубаво затвори очите. Да ви чуя за нея. Добре, да ви чуя за нея. Много разбирате! Браво! За нея. Чудесно! Сега получават... Свалете ръчичките. Ето, по едно списание за вас. Заповядай. После на вас, като свърши, ти не, на тебе няма. Сядайте. Слизайте в публиката, благодаря ви, които си получихте списанието. Скрий се в магийника, бързо. Айде, сладури, Ила. Бала, Шунка, Чанга. Затвори очи и брой до 3. Отвори очи. Ето и тук да те видят. Ето го. Ето я. Най-хубавото маце на Крумовград. Айде сега бързо да кажем как се хвани се здраво. Коте за куче. Куче за внуче. Внуче. Баба. Дядо. Дърпат и опъват, силно се напъват. Давай. Дърпай. Стоп. Няма да стане без детенцето Мишленцето. Затвори очи и брой до 3. Тя от 9 си я избрахме. Затвори очи. 1, 2. Отвори очи. Ето го Мишленцето. Айде сега бързо да видят. Чакай, не дърпай още. Бързо как се наредиха. Миши за коте. Коте. Ама бързо искам. Мише за коте. Коте. Куче. Внуче. Баба. Дядо. Дърпай! Артистите! Аплодисменти за ухилената репичка! За дядската! За бабата! За кучето, за внучето! Взимайте си по едно списание. Заповядай. Остани за малко при мене, остани. Вземи си списанието. Така. Ти игра ли? Чакай. Заповядай. Слезте другите, слезте. Обърни се напред. Слезте, Чеденце, бързичко долу. Ето го по стълбичките. Слез, Чеденце, по стълбичките. Слез. Да, ти си тук, добре. Внимание.
Мисля, ще се съгласите с мен, че тя заслужава специално внимание. Можеш ли да ми изпееш нещо или да ми кажеш стихче? Мога да ти изпея нещо. Айде, дръж ми. 10 морски кончета, 10 вихрогончета, 10 морски кончета, 10 вихрогончета, пасли водорасли, пасли жаборасли, пасли водорасли, пасли водорасли, щом големи станали, път далече фанали, щом големи станали, път далече фанали, стигнали където свършва се морето, стигнали където свършва се морето. Абсолютно достатъчно за сега. До края ще ми го изпееш в Двореца на децата. Имаме ли тук някой пораснал с нея? Имаме ли пораснал с нея? Ето ти, това е листчето, което да дадеш на мама, на татко, на баба, на дядко. И те очаквам на 15 юни в Двореца на децата в София. Като преди това трябва да ми се обадят, за да те запиша. Скачи в публиката. Аплодисменти за нея. Браво! Вие по-добре от мен знаете, че освен целодневна детска градина Юрий Гагарин, в Крумовград си има и обединено детско заведение Митко Палаузов. И сега каня на нашата чудесна естрада, празнична първоюнска, Латино фиестата с маракаси! Докато мини сладорите се подготвят, искам да кажа на всички, които са заинтересовани децата им да знаят детски песнички и то качествени, с одобрението на Министерството на образованието. Само по време на нашето шоу разпространяваме тези дискове. Единият е с песните от конкурса Минимис и Минимиса, е задължителен за участниците в конкурса, а другия диск е с песните Сладурите на Зодиака. За всяка зодия си има песен. И е атрактивно и за порасналите. Ето тук този господин, представителя на продуцента, който се интересува, може от него да вземе диск, а пък аз обещавам да давам автограф на всеки, който вземе диск с песни от шоуцето. Айде да ви видим, сладури! Chaka.